видите. Остава България с мен. Тук е Wolf. Instinct BG. А той сега качи. Не забравяйте да отидете да му прасите 2 лайка. Ето Ще сега. има линк в описанието. Да, например ще има линк. Взем това, това забравих даже да го кажа. Да, сега ето това е пауър на втория човечец. И да знаете, не забравяйте и на двама ни да трасите при 4 лайка. И кажете на приятели за нас. Знаете, че ние сме деца и не ви изглеждаме чак толкова добри на игри, но... Но ние сме мастери на една игра. Това е Хит! Арисен. Баскетбол! Бол. Айде от начало на 3. 1, 2, 3. Хит! Баскетбол! И ние сме мастерите на България. Ето това е горния пауър на нашия Как видите, това е човек. тоя. Сега ще направим един survival с Сега, него, чак само защото да покажа. видите Ето, колко сега е ще ви силен покажа този този приятел. Сега ще ви покажа. Боже Господи, това съвсем полудия. Ето, дете се бие срещу него човек. А после даже ще сложим май Shadow и ще играем. Ето сега това е долния пауър. Бам, и забива. Понеже това не ми се игра и не си заслужава цялото време. Ето директно ви показвам този, който има. Shadow Ace ги има почти всички тук. Половината ги. Да, ето този. Това е предпоследния и ето Сега този хора, тук поне- е грозния. И сега е тук, където е най-грозния, той е последния. Ха-ха! Знам, по-добре не го виждам, но нищо не може да Бате, направи. това е, хора, това е Руснака, само дето обувките са му различни. Гати. Фак, той е апгрейднат. Ето сега е... Не, майка ми не е апдейтата, и аз съм апдейтнат. Казах фак, той е апгрейднат. Гледай човек как го разиграва. Фак, това е лист. Аре, Оп! батко. Оп! Ама, Ето, батко всъщност аз Руснацко. съм този, който в момента скача. Ако искате... Ма то Руснака няма хубав хич пауъра, му ева. Стана, yes. А сега той вижте. Сега, нали го показах този. Ето сега това е долният ми пауър на този герой, това му е долния пауър. Удря ви и бам. Знаете, пауър на този въобще не може да се спре. Не, на бика може да се преточи. Не навикваме, аз говоря за върхолак. Дай ми, аз на върклак съм го спирал. Не може да се спре, Shadow се обърка с дите. Хора, сега ще ви покажа всеки. Ще ви покажа историята на всеки герой, който имам. Както виждате, това е... Пак му е долния пауър. Извинете, чакайте, че той съвсем изкопия и сам вече даже не трябва аз да му изсветите. Това е когато спечели, той сега записва и прави забивка. Чакайте. А другите са огромни. А сега това е на моя герой. Чакайте, ето. Сега това е на моя герой. Пак бих не успях. Това е историята на това. Историята на новия ни човек, който бум, стана бик. Това е най-новият човек на мен. Това е на Джакоб, който е последния. канадеца. Аз не се. Виж какво му сладка история. Първо някакъв вълче, после който се влюбва в момиченце, после идва някакъв огромен вълк, който се влюбва в киното му, после отива и почва да го почва да го млачи. Абе сила бе, спойлер! Той е най човек, който ми казва историята. Так си спойлер на нашите хора. Ето е германец, една бира. 2 бира. Едно ту, едно, Горе. 3 бурета. Не. Сега. Много пари. Отивай да играем тук. Сега ще играем на турнамент, който е много по-забавен. И любимата. 3 купи и така. Аля. И ето и тая история, където он ви я казва. Трябва още 25 купи, за да спечеля дикой. Нинджите е бил 31-0 германица. Да, той е лесен. Да, много як. Ето, сега този, който ще подскочи първи аз. Например, срещу мене. Да, мога да играя срещу всички хора. Има един, който е наистина мастера на тази игра, който има страници на всички герой. И за това трябва да му благодарим на тази Аз знам как може да спечелим. Уная Леонардо.
Как взима то с пауър тая, бе? Коя бе? Бразилката ме бие 15-0. Аз съм предпоследния. What the fuck? Именно. Вече са 18. Чакай, аз малко да турим един кош тука, бе. Бате, на това как му я разигравях. Убиваме пауър, аз си вкарах на себе. Пау! Долу то. Тук сега ще я бием там. Той ми тука, бе. Пау! Аз си убивам и там не седи, нищо не става. Аз я бих. Бате, аз това го бих. Да, това мисля, че е доста добре. И сега... Бате, аз това бика, всички ще ги бия. Бихаме. И сега, това беше всичко от мен. Цъкнете за лайк. Аз съм Лов и Стингът БГ. Но не ме търсите по това, не ме търсите по това. Защото няма къде Па! Сега, и човек, айде си направим малко профит. Не знаеш, че моите хора... Колко? Добре, аз играя за един човек. Watch Get Me, After Race.